Не ми влиза, тя тази щика много една е такава. И как влиза терците? Той се хваща е така. А, да може се подпираш на него. Я? Не, е така. Отпусни. Това не е твой човек. Отпусни. А, така. Мой един жълтичък. Е, така се държи. Довери. Я дай ръкавичка бързо, докато е дошъл човека ми. Дайте му ръкавичка, господите, бързо. Гледай, тая така. Така, махни. Няма ли? Махни. Така, така. Така. Ця откъде вкара? Цека да го вкарваш, само да го държиш трябва. Опс, добре. Чак. Става ли така? Как да не става? Добре. Хайде, сложите му ръкавицата. Така. Така. Да не ми дойде човека, един жълтичък е. Готово. Той дидака се напръгна. Еми, че ни дидака горе-долу. Де трябваш ли отгоре? Кой не дойде? Мога да те оставим... А, топ. Топ. Той се прорази. Загърди ма се. Загърди го, загърди го. Прорази ма сега малко на краката, че съм замръзнат. Няма, че са окей. Ако не с другото го пляхне, ще го боли като... Пробвай. Да, да. О! А! Ма той откъде ще финишира, от ляво или от дясно? И хва съм следен явно. Ага. Топ! Да, сигурен ли си? Колко пъти въртя до сега? Един. А кога дойде? Пред... Тай да? Не, сега съм добре. Да, даже и съм се изпотил между другото. Да, бе. Да, как да се изпоти? Да, също. Бас, много лекичко. Ама много си говоря с хората по пътя. Ти имам много фенки. Давай, ти си първи. Аз ли съм? Е, няма се даваме. Въй! Ти ще ма минеш пак. Ма аз сега ще спидя тактиката. Няма се даваш!
Ей, минама.
Значи, ако Сашко е бер 100 пъти, я ти се дам. А, добре. Че това е бър...